Вицепрезидентът на САЩ Камала Харис е спечелила подкрепата на достатъчно делегати от Демократическата партия, за да се осигури кандидатурата за президент на мястото на оттеглилия се Джо Байден. Според проучване на Associated Press, тя е подкрепена от над 2500 демократи от партията. За да спечели вота за номинацията са нужни над 1976 гласа. Демократическата партия трябва да излъчи кандидат-президент до 7 август, а официално той да бъде обявен на партийния конгрес, който започва на 19 август. Президентските избори в САЩ ще се проведат на 5 ноември.